И Бортикали. Ще вчера на Латвика там дав Спартак, а вика, е, мені ця Латвик тук. Вика, ну, малко тук. Ну, ти ж не Я не служу шапку там, а на кой сори вина. Я служу на лодке. Ти как си? Я как ты на лодке запрашиваю. Чекай, дай. Кола, искаш ли? Ела, това не е кола, ела. И как гледа. Я го викай, къде му нали. Лорки, еш колко гълъбки ще има. Не, горе, тука, тука, как гледа. Еш коста, той пунци ли карат? Да. Я съм пунци. Тук е номера на автомата. Дивай. Кой номер? Я да видя. 2284. Чакай, дриш ли? Ти само го лъскаш, да? Ли те го лъскаш? Чай, че Соня е жил да те види, да те покажа. Кой бе? На Иво. Тя искала да дойде, ама не съм се да дойде. Ама не, аз ме лорка, как ти.